Здравейте, скъпи езиковци! Вие гледате Езикова ТВ, а ние сме Елена и Никола. В днешния епизод ще ви покажем поводите за гордост от май и април месец. Приятно гледане! В днешния епизод решихме да поставим акцент върху пансионите, една изключително важна част от езиковската култура и живот. Част без която дори не може да се представим нашето училище. А ето репортажа, чрез който успяхме да уловим духа. Здравейте! Днес сме с Петър, ученик от 12-ти клас на езикова гимназия, който ще ни разведе из мъжкия пансион, където е прекарал последните 5 години от живота си. Ето го и него. Здравейте от мен, хайде да влизаме в тази барлога. Тук са написани оценките, ама тъй като гледам май няма хубава стая, която да я направим интервю, не ги покажа, това не е за гледане. Ето тук прекарахме време с моите приятели от 8-ми клас. Рядко се случваше да учим, но някак се спряхме в училище. Няколко месеца с целият пансион горе-долу се чуихме какво да правим в 1 часа през нощта. И ни даде като идея да изиграем едно хоро от 3-я до 2-я етаж с българското знаме, което имаме знаме тук. То е 2-3 метра, защото ние сме големи националисти. И външни фактори не спряха да го направим. И да, беше доста забавно. И това е знамето, с което запомнихме тази вечер. Бих ви показал и останалата част от стаята, но наистина в меко казано ужасно състояние. Заради това ще продължим напред. Това е една от малкото стаи, които са чисти в нашия любим пансион. Тук децата виждаме, че са доста подредени. Също така може да видим, че тук хората са земеделци. Тук преди имаше чушки и винаги всеки идваше тук да си хафа. Но така като гледаме, собственика не се справя много добре и те са погинали, в смисъл няма ги. Добре, Владка, ама за какво се случва този феномен? Защо хората тук се превръщат в животни в 12 часа? Ми брат, как да ти кажа, изферипели са от всичките тия домашни дет ни дадат. Ужас. Пристъпваме и към Блиц интервюто, в което ще видите Филип и Петър от Випуск 2025, които също са част и от мъжкият пансион. Представи се. Аз съм Филип от 12-ти Г. Пешката от 12-ти Г. Сам или в компания? Компания. Сам. Ако можеш да срещнеш известна личност, коя би била тя? Пи Диди. Филип. Най-голяма мечта. Да стана чистач в езиковата. Да купа кола на баща ми. Опиши другия с една дума. Грозен. Идиот. Ако можеш да отидеш навсякъде, къде би отишъл? Далече от Петър. На Лабаковец. Без какво не можеш? Без него. Без Петър. Какво не понасяш? Шум. Чувството му за хумор. Кой е по-вероятно да се изложи на публично място? Той. Аз. Любим филм. Good Will Hunting. Life is beautiful. Опиши езикова с една дума. Любов. Дом. Сега пристъпваме и към традиционната ни рубрика Ивка пита, която е свързана отново с пансионите. Ивка пита, Ивка пита, Ивка пита, Ивка пита, Ивка пита. Здравейте, интересно ли да живееш на пансион и кое ви е любимото нещо? Здравейте, да, много ми харесва да бъда на пансион. Любимото ми е, че всички сме си заедно и че намираш приятели, които ти остават за цял живот и знаеш, че винаги можеш да им разчиташ. Хубавото на това да живееш в пансион е, че си сред свои приятели и че си самостоятелен. А според теб? Ами според мен хубавото е, че това ти се отделяш от родителите си и се учиш на задължения и възможности да се справяш сам. Ами, свиква се всъщност бързо, защото се запознаваш лесно с хора, като си на пансион, но като си на пансион си доста ограничен, за разлика от хората от Ловеч и това е малко неприятно. А ти какво мислиш? Ами, не се свиква нито лесно, нито трудно. Има хора, които трудно свикват. Аз лично свикнах бързо, защото хората покрай моята стая бяха доста мили и се сприятелихме. И като цяло не е толкова трудно. Просто трябва да си малко по-общителен и ти също да тръгваш към хората. Ами в пансиона никога не може да бъде скучно. Винаги се случват някакви интересни неща. Винаги си заедно с твоите близки хора и е много интересно да си на пансион. Нали, не можеш да го обясниш на човек, който не е бил на пансион. Той няма как да те разбере, но тези, които са били, знаят какво е. А има ли нещо интересно, което искаш да ни разкажеш? Ами има доста неща, за които се сещам, но едно от които е
тази случка се случи доста отдавна. Един от възпитателите обичаше рано сутринта да ни буди с семейство в един стол и така ни гареше по главичката. Но нали, това беше доста отдавна, сега нали, такива неща не се случват и да. Другите неща не са за пред камера. Другите неща по-скоро не са за пред камера. Това е безвредното нещо, за което се сещам. И това е, да. А в началото има ли си някакви трудности? Имаше трудности, да, особено 8-ми клас, когато бяхме. Многото учене, постоянно да сме над учебниците и ненаспиването. Но после се свиква. Да. При теб предполагам същото. Да, и също така голяма трудност е и това, че вече трябва да се съобразяваш с нови хора, освен семейството ти, трябва да свикнеш с тях, не само с ученето и другите. А след като вече сте свикнали, има ли някакви негативни страни, които виждате? Да, има трудност е къпането. А сега нека да поздравим и езиковските поети, които отдадоха почит към паметта на Екзарх Йосиф I. Ето и кадри от представата. В Ловеч бяха отбелязани 185 години от рождението на Екзарх Йосиф I. За празника наши съученици подготвиха музикално-артистична програма, която представиха на сцената на едноименния площад Екзарх Йосиф I. Той е роден в Калофер под името Лазар Йовчев. Връзката му с Ловеч е, че почти година е бил ловченски митрополит. След това е избран и провъзгласен за екзарх. Той е първият почетен гражданин на Ловеч. На церемонията по случай годишнината от рождението му Траян Бешков прочете заветите на Екзарх Йосиф I. А ето какво каза и директорът на езиковата Иво Райнов през нашата камера. Днес е ден за памет към една велика историческа личност. За нашата гимназия е ден на човека, който сме приели за патрон. Човекът, чието завети трябва да изпълняваме и да пазим, да продължаваме да носим духа, който той ни е оставил. Пред паметника на Екзарх Йосиф I от името на езиковата бяха поднесени венци и цветя. Нека насочим вниманието си и към тази годишния фест, който беше организиран от Випуск 2026. Поздравления за всички организатори и участници. Освен богата програма, имаше редица изпълнения от ученици и учители и спомени, които хълма вечно ще пази. Дойде най-накрая май месец и с настъпването на по-високите температури дойде и времето на фестовете. Тази година 28, 29 и 30 май не бяха само дати от календара, а дни на емоцията, музиката и таланта. Випуск 2026 се бяха погрижили до най-малкия детайл, за да може всички на хълма, дори тези, които се завърнаха специално за тези дни, отново да усетят духа. Благодарим на Випуск 2026 за създадените емоции и спомени. Нека да се надяваме Випуск 2027 да продължат пътя на традициите и да създадат още по-хубав фест. А сега нека да отправим поздравленията си към една ученичка от езиковата гимназия, която ни впечатли не само със своята музика, но и с участието си в Олимпиадата по български език и литература, в която завоюва лауреат. Това е Пламена Стоянова. Поздравления! Представи се! Казвам се Пламена Стоянова от 12-я клас и съм от езиковата в Ловеч. Как се чувстваш, че завършваш и какво ще ти липсва най-много от училище? Ами в интерес на истината за момента се чувствам доста спокойна и доста нормално. И хората, които ме познават най-добре, знаят, че това се дължи може би на факта, че не осъзнавам какво се случва, не осъзнавам още, че завършвам и затова не изпадам в някаква такава много сериозна носталгия. Но ще видим как ще е след още седмица-две. Какво научи за себе си през времето, което прекара в училище? Ами, какво научих за себе си? Може би научих за себе си, че много трудно взимам решения и че се наслаждавам на всичко, което се случва около мен. Може би тези две неща. Едно хубаво и едно лошо. Ти си лауреат. Какво означава за теб този път, който си изминала? Как си стигнала до тук? Ами, за мен това означава много. Аз първо се надявах да стане нещо подобно или поне да отида на Националната олимпиада, за да
покрия очакванията и от миналата година, защото тогава също бях на Националната олимпиада. И мислех, че някакси това ще бъде един успех не само за мен, а и за моите учители, но и едно доказателство, че литературата е нещо, което ми се отдава. Има ли някаква връзка участието ти в музикалната група като вокалист с литературата? Или смяташ, че това са две отделни хобита, които просто... Ами има връзка и връзката става все по-сериозна, тъй като откакто ние в групата пишем авторски песни, на мен се пада честта да пиша текстовете, което си е напълно литературна задача и факта, че съм писала преди това някакви лирически текстове, всъщност доста помага и текстовете на песните се превръщат в едни литературни произведения и обратното. Литературата е някакъв вид изкуство, чрез което се изразявам, както се изразявам и чрез музиката. Започна с музиката или с литературата първо? С музиката започнах. Аз до една много сериозна възраст отказвах да чета книги и исках само да пея, обаче после нещата малко се обърна. Тоест от малко се занимаваш с музика, а как започна участието в групата в училище? Участието в групата започна този септември, всъщност миналия септември, че сега сме 2025-та. Събрахме се съвсем по случайност, аз бях в София, пианиста ни Ивайло беше на круиз в Унгария, ако не се лъжа, и той ми писа, че ние трябва да съберем хора за един фестивал. И събрахме хора за този фестивал. 2 дни по-късно ни викнаха за още едно участие. Така ние решихме, че ще се подготвим много добре за това участие, ще измислим име и всъщност се отнесохме просто много сериозно и се запазихме и до днес. Какво означава името на групата ви? Името на групата? Всички питат това. Името на групата е съчетание от две понятия. Едното е плода райска ябълка на латински и на английски също. Персимон се казва райската ябълка. И другото е гръцката богиня Персефона. Тя е богиня на подземното царство, дъщеря на богинята на плодородието. И така двете се съчетават, да. Мечтаеш ли да се занимаваш с музика професионално или това ще стане твое хоби? Да, мечтая. Това е може би една от най-големите ми мечти, защото сцената ме пълни винаги, караме да всеки път отново и отново да сбъдвам детските си мечти и всъщност там се чувствам изключително пълна, заредена и щастлива. И не само в групата, а и на други места искам да се развиеш и изявявам. Ако можеш да дадеш съвет на себе си в 8 клас, какъв ще бъде той? На себе си в 8 клас ще кажа да не се оставям на моментните емоции, да знам, че нищо не е толкова страшно, колкото аз си мисля и да се старая малко повече в моите занимания извън училище. Тоест, когато си казвам, на мен не ми се учи по немски, например, или по математика, или по каквото и да не седя да си цъкам на телефона 2 часа, а да се занимавам с музика, свирене, литература и общо взето други хобита, които да развивам паралелно. Благодарим ти много! Освен фестивала, повод за гордост беше и връчването на ДСД дипломите, които отново ни припомниха корените на нашето училище. А ето и церемонията. За поредна година учениците от нашето училище заслужено получиха своите ДСД сертификати, които отново показват как немски език, макар и страшен, е водеща сила в нашето училище. Поздравления за всички, които с много труд и неимоверни усилия заслужиха престижния сертификат. Имахме честта дипломите да бъдат връчени от Норман Кайзер и госпожа Золен Вагнер, част от немския Гьоте институт и изпитващи сертификата. Този месец бяхме съпричастни с още едно събитие, а именно изпращането на випуск 2025 година.
Тържество, наситено с много радостни емоции, но и сълзи по раздялата. Ето и кадри от събитието. На 15 май беше изпращането на випуск 2025. Един изключителен ден в календара на училищния живот, защото ние не изпратихме випуск, ние начертахме началото на 157 различни пътя. Водещи на събитието бяха Георги и Елена от 10-я клас. Това беше края на епизода. Надяваме се да ви е харесал. На добър час на всички завършващи. От днес отваряте и нова страница в вашия живот. Ново начало, нови успехи. Но не забравяйте езиковата. До следващия епизод. Ей, Люба, махай се, че ме е срам от теб, бе. Живота си. Аз според теб. Пъти от тук. Снимай. Ще ни разведеш ли с твоя пансион? Да ти бъркаш по с какво да помниш този пансион? С луди спомени като цяло.